Наистина от октомври 2020 година е започнала промяна на стратегията за химичните субстанции и два от регламентите, които контролират тези субстанции. Роза дамасцена, за съжаление, и от Европейската химична агенция е обявена за вредна субстанция, която вреди на човешкото здраве. Това са притеснения, които научих от кмета на Грас, Франция, от неговите европейски колеги и от евродепутата Андрей Новаков. Така че всички усилия да спрем тази промяна трябва да бъдат насочени в една посока. Вчера говорих с министъра на земеделието. На 16 февруари той прави среща на земеделските производители в Казанлък. Май месец 24 и 25 френските кметове правят среща в Казанлък по тази тема, така че е наистина притеснително. За мен, както и за много мои колеги, това не е химичен елемент. Защото розовото масло се получава единствено от розов цвят и добавена вода, промишлена вода, които се подгряват до 100 градуса по Целзий. По такъв начин се получава розовото масло. Ние загряваме само до 100 градуса по Целзий. Всички пестициди и тежки метали, с изключение на живака, се топят над 600 градуса. И практически те не могат да преминат в розовото масло. Не само, че не е опасно, но той има много лечебен ефект. Ние имаме клиенти, които идват и купуват розова вода при слънчеви алергии, ортикарии на нервна почва. Дори имаме един възрастен човек на 93 години, който е лекуван с разни мехлеми лекарства. Лекарът накрая му казал: върви, почни да пиеш розова вода. И откакто пие розова вода, той се чувства много добре и на всеки 2-3 месеца той идва, купува от нас розова вода и е много щастлив, че няма тези проблеми. За мен розовото масло не е опасно за хората, защото даже то в много случаи се използва за лекуване на алергични реакции.